Ще започвам направо с презентацията. Повечето от нас приемат за нещо дадено да говорят. Това значи да имаш глас, да те разбират другите. От както сме деца, комуникацията ни е основно чрез реч. Говорим с децата си, шепнем си тайни, крещим с цяло гърло, говорим по телефони и разказваме истории на различните поколения. Ами ако не можеш да говориш или да използваш ръцете си, как бихте комуникирали? Как можете да докажете, че можете да учите, че имате мнение, което има значение? Като образователи, ние, може би си мислим, че учениците могат да говорят и да се изразяват с реч. Когато идват децата, се фокусираме върху уменията за грамотност и за числата. Преподаваме наука, история и предполагаме, че детето може да говори. Приеме това умение за даденост. Обаче има дете, което не говори, което може да чува думите, обаче което поради ограничение на тялото не може да координира дъха, звука и определените движения за звукоизвличане. Дете, което за да има независим глас, трябва да го направи с речев генератор. Първо мисля какво да кажа, после вкарвам думите в устройството, след като си конструирам последното, натискам бутона Speak. За да може да изкажа тези думи на глас. Един френски философ ни каза, когато говорим, ние не мислим за говоренето, мислим за това какво казваме. Означава това за тези, които говорят със собствения си глас. Това, което нормално за нас, не е същото като за хората, които използват машина. А сега да кажа здравейте. Тук е сутрин в Канада. Казвам се Кати Хаури и за мен е чест, че съм част от презентаторите на тази презентация DAC отвъд системата за DAC. Чудесна тема. Днес ще ви споделя част от моята докторантска теза. Работя с деца с потребности от 40 години. През 82 година започнах да работя в едно училище за деца с множествени заболявания. Преди това работех с едни Apple компютри и тогава с Zago 16 и Zago 100 технологични решения. И тогава още не съм си въобразявал, че може да има DAC устройства, които съществуваш сега. Тогава бих си казала, че това ще разреши всички комуникационни предизвикателства на моите ученици и клиенти. Обаче сега ще се съгласите с мен, че продължава да има още какво да се желая. Искам да споделя с вас моите изследвания, какво е да се говори посредством речев генератор. По време на докторантурата си 5 години тествах потребители, правих интервюта с младежи с физически затруднения, които могат или не могат да използват устройства и ги разпитвах за различните им ситуациите. Преди да започна изследването, бях с младежи, които са използвали DAC много пъти. Обаче, те го използваха за различна цел. Не бях с тях, за да ги наблюдавам и да разбера как се справят. Преди това, исках да им помогна да се намеся. По време на изследването, само ги наблюдавах, без да се намесвам. Феноменологията се опитва да даде описание на
нашия опит, да разберем психологическия опит и определени обяснения, които учения, историка се опитват да намерят. Феноменологията е изследването на живия свят, както се изживява. За да се постигне това, човек трябва да търси преживени преживявания, които са конкретни и се преживявания. Това изглежда проста задача, обаче често не. В моето изследване, когато задавам младежите да ми разкажат за един случай, когато са използвали генератори, те казват, страхотно беше, помогна ми да говоря с другите, да си комуникирам. Обаче тези рефлексии са верни и с размисли за преживяното, но без подробности. Ние събирахме истории за преживяното и искахме да видим смисъла на феномена, един общ подход, който ще използвам днес тази сутрин или следобед, зависимост от това къде се намирате по света, е да се изследват определена евристика за изследване на феномена. Сега ще ви представя какво е да се говори с речево устройство въз основа на опита, който съм проучила лице в лице и от литературата. Нашия глас, дали било то разбираем или не, е част от нашето тяло. Нашия глас излиза от нашето тяло. Хората, които използват естествения си глас, го използват и знаем, че то е нещо лично, уникално, като пръстов отпечатък. Той ни е даден от Бога. Освен ако не трябва да използваш с гласа на машината. Когато получих моя токър, първото, което направих, беше да изслушах различните гласове. Жил, харесам името, но беше... Звучеше като някакъв възрастен човек. И си казах, дай да пробвам Саманта. Той звучеше като бебе. Аз не съм бебе. И имаше един глас, който се казва 13 кул. И това е. Майка ми казва, че съм едно страхотно хлопе. В резултат на развитието в генерирането на глас сега, гласовете звучат по-естествено. Гласа казва много за нас. Казва какъв ни е пола, на колко сме години, пред какво сме преживели. И това дете се е наложило да претърсва и да пробва различните гласове, преди да се натъкне на този глас, който най-много и подхожда като за тинейджър, да не звучи като възрастен човек или като бебе. И се е наложило да прослушва много гласове, за да попадне на този, който отговаря на нейната личност. И човек се чуди, да не би случайно нещо да липсва. Гласът ми не е моят собствен глас. Гледах едно видео по YouTube, където бяха интервюирани Чанинг Татум. И тя използваше същия глас като мен. Като затворих очи, си представих, че ме интервюират мен. Да чуеш своя собствен глас от устата на някой друг. Това е странно усещане. Но въпреки това, човек се чуди. Представете ли си да чуеш вашия глас в устата на друг? И за много хора това е нормално и в нейния случай е забавно. Тя си е затворила очите и си е казал, о, виж, интервюират мене. Гласовете, които излизат от устройство, са различни, но все пак не са безкраен брой. Лиси Карли, които имат устройства. И все пак може случайно да се използва един и същ глас. Много говорят с един и същи глас, буквално. Те ми казват, че така хората най-много го разбират. Например, той е с добро качество, без акцент и без определена характерност на личността. Това е неутрален глас.
Обаче има толкова много възможности за избор на глас и тя не си избрала този, който отговаря на нея. Речението може да е продиктувано от решението да бъде разбран клиента. Добре, ами ако устройството ми се щупи, аз ще продължавам да искам хората да си комуникират с мен и да ме ценят. Ако имаш глас, ще можеш да се изразяваш в независимо от модалността. Като философ, Пол Уотервик има една аксиома. Човек не може да не комуникира. Означава, че хората комуникират веднага, като се забележат. Тази перцепция може да зависи от това дали човек може да говори естествено с или без глас. Човек може да иска да бъде разглеждан като човек с право на самоизразяване и самостоятелност. Устройството за генериране на звук може да открие пространство. Да чуем Джеси. Тя разказва историята си. Използвам устройството си, за да се базикам с децата, особено Майк. Бяхме в час по физика. Той седна пред мен. Всичко беше тихо в часа. И аз го нареках с една обидна дума, защото той ме издразни. Кой пък не е наричал друго дете с определен начин? Борон е елемент от химията и бор означава това. И Майк е реагирал и всички знаят, защото Джесика те се обиждат с разни думи. Обаче тя използва своето устройство и тя му отвръща. И сега с своя глас тя вече се харесва на класа. С устройството се генерира глас, отварят се едни врати, на други се затварят. Трудно е, когато съм в шумна стая или в голямо събитие. Дори да съм увеличил силата на гласа до максимум, не е достатъчно, за да си говоря. Веднъж бях на една сватба и те бяха много развълнувани, искаха да си говорят с мен. И аз исках, но осъзнахме, че гласа ми не се увеличава достатъчно. Те не ме чуват. Трябваше да се да проверят текста, какво искам да им кажа. И за известно време останаха с мене, гледаха екрана, докато отговарях на въпросите, какво правя през последните години. И дори отговарях някои от въпросите, които им задавах. Но гласовете на другите ги отвличаха от моя екран. Разговорите, на които не можех да участвам, защото гласа ми не позволяваше. Естественият ни глас може да се модулира така, че да се простира надалеч и да е за малки пространства. Обаче гласа на машината не е така. В аудиториуми, ресторанти и в зали за забавление гласа на устройството е слаб. И устройството може да налага да се възползваме от визуалното пространство, да се гледа екрана, а не това, което казва оратора. Докато визуалното обаче пространство не е подходящо за множество хора и могат да те чуят само тия, които са най-близо до тебе. И
Да говориш с хора с устройство не е лесно. Хората те чуват. И това е 150 думи на минута, дори използвайки сегашните технологии. Често с устройство по-малко от 10 думи в минута. Дори да пишеш много бързо, пак си по-бавен и това води до бавна скорост. Интересно е да се отбележи, че много хора, които използват генератори, или поне в САЩ, чрез срещата с Стивен Хокинг, са се променили. Той използвал речеви генератор от десетилетие и наскоро той е участвал в едно телевизионно шоу «Теория на големия взрив». Тук Шелдън, един от основните герои, среща Стивен Хокинг и обсъждат с него дисертацията си. Обаче разговора е нормален, обаче име е един бип-бип, което означава, че той прави нещо и компютъризирания му глас, без всички характеристики на естествения глас. Шелдън и Хокинг си говорят, както другите си говорят, с хумор. Като видяхме този разговор, може би не е чудно, че много хора, особено родителите, си мислят, че може да комуникират по същия начин, като тези, които гледат големия взрив, но всъщност те не знаят какво означава този разговор. Това е, все пак е редактирано. В реалния живот нещата са по-различни. Ето какво казва Ребека. Когато бях седми клас и си взех устройството, се вълнувах, но като отидох на училище и се опитах да говоря с приятелите, не можех достатъчно бързо да говоря. Аз мисля бързо, но дори с новото устройство говоря бавно. Първоначално приятелите ми чакаха да разберат какво исках да кажа, но след няколко изречения губеха интерес и преминаваха към нещо друго. Аз винаги бях на втори план и обикновено исках да ме изчакат. Обаче накрая те не ме изслушаха, те вече смениха темата и след това спрях да говоря с тях. Да говориш с устройство не е лесно, защото разговорите иначе преминават покрай теб, изпреварват, темите се сменят, твоите събеседници се изнервят, считат, че не си един от тях. Машината ти предоставя глас, обаче тя ти отказва нещо много съществено за взаимодействието с глас. Марло Понти казва, че човек трябва да може да се изразява разговорът, иначе и се изплъзва. Виждате какви изисквания има. Понякога устройството има собствени искания. И когато ми се пусне алармата, се чува следното. На гласа ми му свършва бензина. Има, опитвам се да говори и става някаква надпревара между мен и батерията. Често ни се изхъбявала батерията или когато сме изморени, или сме говорили толкова много, че ни боли гърлото. Обаче ние не казваме, че сме изморени. А през си Габи, по средата на разговора, гласа и ще падне и устройството ѝ казва, няма батерия. И
Това е определено деструктивно за комуникацията с партньора. Се превръща в състезание между мен и машината и акумулатора, с който тя разполага. Енергия, която Габи няма, устройството и ограничава времето. Сега батериите често имат дълъг живот и могат да продължат да работят с часове. Но понякога има случаи, когато, примерно, Габи е забравила да го нареди от предната вечер или пък е била много разговорлива през деня. Може в такъв момент Габи да е в класната стая или вкъщи, но представете си, че тя е в автобуса и изведнъж батерията умре. Какви биха били последствията от тези изисквания на устройствата? Освен тези проблеми, има и други. Това да стигнем до съобщението, което искаме да предадем, да поискаме устройството да говори. Времето деня, което най-много мразя, е нощта, когато не съм в количката си. Когато изляза оттам, не мога да използвам устройството си, което означава, че не мога да говоря и дори не мога да прати съобщение на приятелите си. Знам, че приятелите ми всичките си чатят и правят планове, а аз мога да съм на ниво с тях, само когато имам устройството си, но не и когато не съм в количката. Устройството изисква използването на свичове, което изисква тя да е в количката. И по този начин Габи бива изключвана не от приятелите си, от устройството. Нещо друго. Въпреки всички трудности, силата на това да имат глас, може сам да е уникална за дете, което не може да говори самостоятелно. Тук е един случай, който се запечата в съзнанието. Това казва детето. Тогава учителя ми вкара две думи в генератора, само две думи. Стоп и давай. Помня си, че изпитах известно объркване, но просто натиснах единия бутон. Давай. И всички деца тогава тръгнаха. Натиснах пак давай. Те тръгнаха по-бързо се движат. Натиснах стоп. Те не ме чуха. Учителката засили звука, така че много се чу стоп. Всички деца спряха. Те ме погледнаха и се захилиха. Казаха, давай. Се получи така, че всички започнахме да тръгваме, да спираме. Аз продължах да викам с генератора. И тогава учителката Ана до свирката и всички спряхме. Едно от децата, което преди въобще не ми беше обръщало внимание, ми каза, Кити, може ли ти винаги да ни даваш инструкциите по физическо? Толкова беше забавно. Просто с тези две съвсем обикновени думи, тя беше чута, беше видята. Учителката е разбрала какво значение за нея и за останалите. И предполагам, че това е променило и възприятието и за самата себе си. Няколко добре подбрани думи могат да ни свържат и да изградят взаимоотношения. За децата, които използват такива устройства,
ежедневните незначителни разговори въобще не са незначителни. Важно е да помогнем на дете, което използва такова устройство, да влезе в света на другите хора, да разбере какво представлява той. Ние трябва да предоставим пространството, времето и възможностите техния глас да бъде чут. Ще завърша както и започна. Трябва да трябва имаме много да научим за помагащите технологии, за техните сили, техния потенциал и може би най-вече за мечтите, които клоняват колко работа трябва да свършиш и продължава да остава завършене, за да се построи мост между обещанията и ежедневната реалност. Важно посланието на децата и възрастните, които говорят чрез устройства, е да се чуе човека, а не устройството. Благодаря ви за вниманието и за поканата. Знам, че пресрочи времето си, съжалявам. Наистина благодаря.